Геймер сме, бе? Да, и днеска ще гърмим TNT, малко ми лаги. Топката ще е някъде към 20, в смисъл той ще е огромно. Е такова. Искаш ли? Аре. Ела е тука. Без малко, ти ма глична в стената. Добре, айде гърма. Яш лег! Изядох? И аз. Лучи ми да... Виж къде лепти този. Виждам. Мамо. Да доближа доста. Оле, на 21 FPS са ми лаги почти. Аз съм... Най-после почна откъде ме бие малко. Аз съм 48, 49, 50, 34. Чакай ме на тинти. Вау, према много тинтита. Паднах вътре, паднах. Тъпъга. Оле, да падам, слизам до 1 FPS. О, почна да лаги много. Аз съм в лава в момента. Не ми събере. Ох, спря се. Да ми вземем голден. И хора, мисля, че гледахте този клип. Аз бях Лекси Продукшенс, той беше, къв беше там? Геймер змея. Да, и чао. Кажи чао. Чао.